предишния епизод ви разказахме за това как се строи Софийското метро, какви предизвикателства изникват пред изграждането на тунелите, с какви проблеми се сблъскват архитектите. В този епизод ще ви разкажем за хората, които работят в структурите на метрото, за историята, която строителството разкрива, както и за бъдещото развитие на проекта. Влага с 24 влака, а след като дойде новата партия, те ще станат 42. Цената на влаковете варира между 7 и 8 милиона лева. Капацитетът на влаковете е 1100 пътника, който в пикови часове се изпълва на 100%. Влаковете се задвижват, използвайки енергия от релсите. Имаме два модела влакове. По-стария модел са, и двата модела са производство на метровагон Маш, но по-стария модел са руски, а новия са кооперирано производство между фирма Хитачи и метровагон Маш. Тъй като цялата силова електроника и двигателите на новите влакове са японски. Те са с синхронни двигатели, с рекуперация, възстановяване на енергия, когато се движат по инерция. Тоест двигателите работят като генератори на ток, поради което новите влакове, новото поколение влакове са с около 20-25% по-икономични за разход на енергия спрямо по-старите. Имаме 12 от старите, 12 от новите и в момента се произвеждат още 18 за втория диаметър, които трябва да дойдат на части от месец май до месец октомври. Така че още 18 влака. Още 18 влака. Влака черпи своята енергия от релсите. Влака, това е с трета контактна релса. Ходовите релси са минуса, плюсовия проводник е третата контактна релса, а захранването на трасето метрото се извършва от подстанциите на Националната енергийна система, като имаме независимо захранване, за да може от няколко подстанции, ако да кажем се получи авария в една от подстанциите, да има захранване по трасето. Имаме вътрешно резервирано захранване между отделните участъци, една сложна система, енергийна система, която да гарантира при аварии в някои от съоръженията подаване, аварийно подаване, автоматично става това. И пътниците трудно го усещат, когато има такова нещо. Но то си е част от системата на метрото. Въобще метрото е оборудвано с доста разнообразни системи, 18 системи за управление и функциониране, част от които е енергетиката. Тези системи осигуряват както захранването на енергетиката, така и транспортната автоматика, т.е. безопасността на движение, така и комуникациите, радиовръзки, диспетчерски връзки и така нататък, телевизии. Т.е. всички тези системи са част от системата за управление и функциониране на метрото и осигуряват безопасност на движението. Чрез тези камери дежурните в станцията следят някой да не падне върху релсите. Ако това се случи, моментално се спира напрежението в двете съседни станции и влакът спира. Значи има, за съжаление, единични случаи такива. Първо трябва да знае, че не трябва в никакъв случай да се хваща за третата релса, защото това става, тя е покрита с коруба от стъклопласт. Но ако човек иска, винаги може да посегне отдолу и така нататък. Просто третата релса, третата контактна релса е проводник, по който тече 825 волта ток. Така че поради тази причина трябва да се внимава. Не е практика хората да падат долу. Да, разбира се. Така, но има единичен случай. Слава Богу, те са завършили без фатален изход, защото дежурният персонал е реагирал веднага. Има в края на метростанциите бутони, които автоматически с тях се изключва напрежението в участъка. Във всяка станция има дежурен ръководител на движение, който следи на монитори ситуацията по станцията. Ако има такъв случай, той автоматично реагира, за да може, но ако да кажем не е реагирано от този пункт, от двете края на станцията има така наречените бутони за паднал пътник, които също да се реагира. Така че това е предвидено, дай Боже да не се случва. Безопасността е приоритет при изграждането на Софийското метро. Инженер Нинов коментира, че са взети всички мерки, за да се предотвратят инциденти. Това е така наречените бутон безопасност. Това са в двата края на една метростанция на перона, но поставени табла с специален бутон, които така че да нямат достъп обикновените хора, пътниците до тях, а само персонала. При положение, че някой падне от перона върху релсите, от пътниците или чакащите,
С натискане този бутон се изключват тяговите прекъсвачи в двете съседни станции. Така че да, на контактната релса да няма напрежение или човека, падайки долу, да не може да попадне под напрежение, така че да пострада. Същото такъв бутон има в самия команден пункт на станцията, където има и монитори за видеонаблюдение. Така че и дежурния вътре, следейки непрекъснато станциите, и ако той види, да може да изключи. Това се прави във всички станции и по този начин осигуряваме на безопасност на гражданите. Строителството на метрото се докосва не само до запързаното ежедневие на модерния софиянец, но оказва положителен ефект и върху историята. При изкупните работи с изграждането на метростанцията при ЦУМ, в центъра на столицата строителите попадат на древни останки, чието произход по-късно е определен. Открити са основите на античния тракийски град Сердика. За пръв път траките са споменати в древноградската поема Илиада. Данните датират от 800-та година преди Христа. Авторът описва как траките заедно с легендарния воин Ахил сътрудничат на троянците в Троянската война срещу гърците. Небезизвестният Спартак също е тракиец. Поробен от римляните, той повежда огромен робски бунт срещу империята през 73-та година преди Христа. Траките са известни и от изкусно изработените златни находки, открити през 50-те години на миналия век. Античният град Сердик е основан през 7 век преди новата ера на север от топлия минерален извор, близо до река Елешница, днешната Владайска река. Сердика е любимият град на император Константин Велики, който дори възнамерява да премести столицата си от Рим тук. Антични автори твърдят, че той често казва «Сердика е моят Рим». За да се запази античният град, който води своето начало от преди 3000 години, е било необходимо да се изгради огромен тунел, трети по големина в Европа. Инженер Толешков от Метрополитен обяснява повече за монументалния проект. Какво наложи изграждането на такъв тунел с такива впечатляващи размери и уникален по своя характер? Наложи го археологията, която беше разкрита под булевард Мария Луиза. Първоначалният проект предвиждаше изграждането на 8 метростанция по открит способ. Това предполагаше унищожаване на цялата археология, като беше разкрита под, непосредствено под булевард Мария Луиза. Поради тази причина проектът се преработи 5 пъти, първоначалният проект. Само и само да може да бъде запазена тази археология. Значи находките са от началото на от 3, 4, 5 век в този диапазон от време. Това са улици от, римския град, римска Сердика. Това са част от сгради, както ли частни, така и обществени сгради. Са запазени канализации, запазени водопроводи. Изобщо интересно. С мозайки се разкриха на 6 места, мозайки запазени. Така че една наистина богата археология, но това е по-скоро тема на самите така, археолози, които са по-специалисти, по-вещи. Всеки трябва да се знае работата. Ние сме строители. Докоснахме се по неволя до този проблем и видяхме, че това е наистина много сериозно нещо. Но се отнесахте с уважение и разбиране към него и го съхранихте. Всякакви упреци имаше, но успяхме да съхраним максимално, защото при едно такова строителство, разбира се, трябва от някъде да се влезе, да има шахта. Там се наложи да се извади част от археологията. Но останалото всичко се запази, съхрани се и то с една изключително удачна конструкция да може отгоре да се възстанови, както града да може нормално да функционира, така и под улицата, под булеварда, отдолу да се обособи този комплекс с абсолютно всичко запазено на местото, на което е разкривано. Под булевард Мария Луиза няма преместено едно камъче. Всичко, което е разкрито там, в момента стои и чака реставрация и експониране. Античният комплекс обхваща всъщност една значителна част от древния град Сердика, както всички знаят, възникнал по римско време и продължил с почти без прекъсване до наши дни. Това е участъкът, който в момента виждате зад мен и източната част, която тази година следва да бъде проучена и разкрита, която също ще бъде част от този комплекс. Представляват така една от централните части на града, разположена непосредствено между двете главни улици, антични улици, така наречения Кардо Максимус, главната улица Север-Юг, и Декуманус Максимус, главната улица Изток-Запад. Тунелите на метрото вървят извън културните пластове. Обикновено археологическите находки се намират на 5-6 метра дълбочина, а метрото минава на 15-16 до 20 метра под земята.
Когато се попадне на археологически находки, обаче строителите се стремят максимално да ги запазят. Аз мога да кажа, че на какви не работи е попадано. Примерно, когато минаваме под Лъвов мост. Самия мост, когато се е строил, той е на времето. Мост е правен на два етапа също. Първият част, първо е бил дървен мост и след това е направен каменния мост. Основите на моста лягат върху едни камени, големи камени, мощни камени зидови. Те са това са основите на моста и върху тях е сводовите, които са също каменни. Под тези основи се оказа, че има, когато е бил още дървения период, има дървени пилоти. Едни сериозни дървени пилоти, които са накрая с метални накрайници и машината, която работеше, част от тези накрайници успяхме да ги извадим, да ги съхраним. Намираме се в античния културно-комуникационен комплекс Сердика. При започването на строителните работи за метрото и попадането на находките, Столична община и Министерство на културата дават предписание проектът да се промени. Виждате 22-метровите гради над мен. Те са направени, за да не се извършват никакви строително-монтажни работи в самия комплекс, така че той да бъде запазен напълно. Сградите, открити при копаенето за метрото под булевард Мария Луиза, са принадлежали на богати граждани на Сердика, като не е изключено в тях да са живели и хора от местната администрация, която е управлявала античната столица. Това са големи сгради, обикновено от така перистилен тип, т.е. помещенията жилищните са организирани около вътрешен двор. Вътрешният двор един е тук точно отдясно. Част от другия се вижда непосредствено зад мен. Това са две големи сгради с много помещения, с повече от един декар площ. Поне в късния 6 век тук може би е така, било жилището на един от известните архиепископи на Сердика, така наречения архиепископ Леонтий. Той е известен от един надпис, тъй като имаме открити уловни печати негови тук. Находките са на около 1500 години. Има и по-ранни находки от първи век. Една от важните сгради, която открихме, част от базилика, ето там най-високият градеж, който се вижда. Т.е. само апсидната и част, която по наши данни за момента може би е най-голямата и най-ранната базилика на Сердика. Т.е. предполага се, че е възможно прочути сердикийски събор да се е стоял именно там, тъй като тази сграда отговаря най-добре на известното от изворите и като хронология съвпада с този период. Специално за екипът на България ОНЕР, археологът Марио Иванов разкри част от откритата деликатна мозайка, която е идеално запазена. Детайлите, които са описани в мозайката, предполагат, че къщата е или императорска резиденция, или е на човек, който е бил много близък до императорския двор. През миналия сезон разкрихме, освен всичко друго, което се видя, и едно цяло помещение с изцяло запазена мозайка. В момента може така да се види само една малка част от нея, тъй като очакваме да дойдат специалисти-консерватори, които да започнат да я третират вече по начин, който да позволи нейното експониране. Мозайката се датира в средата на 4 век по нумизматични комплексни данни. Представлява мозаичен килим от различни геометрични мотиви, няколко панара с различни форми са, октогони, триъгълници, пелти, кръгове вписани. Така отличава се с полихромия, т.е. доста цветове има употребени. Проектът по съхраняването на античния комплекс е на стойност около 16 милиона лева. Самото проучване се финансира от Метрополитена и Столична община. При работата обаче са необходими компромиси както от страна на строителите, така и от страна на археолозите. При съвместната ви работа с строителите, имате ли спречквания, археолози срещу строители? Ами спречквания точно не бих го нарекал. Сега и двете страни правят компромиси, тъй като в един жив град, какъвто е София, и не само София, и Пловдив, и Варна, и много други градове, където се живяло в течение на хилядолетия и продължава да тече интензивен живот, за съжаление няма как да се даде приоритет само на строителството или само на археологическите проучвания, колкото и на нас да ни се иска. Така че с течение на месеците работа, мисля, че изградихме някакво сътрудничество, което горе-долу удовлетворява и двете страни, т.е. успяваме да свършим проучвателската работа, да представим на хората един, надявам се, доста атрактивен комплекс ще стане и същевременно да се осигурят и съвременните транспортни връзки. Отгоре улицата вече е възстановена, метрото, доколкото знаме, в финален етап. Всички прилежащи проекти, подлезите трябва да бъдат възстановени. Останките на антична Сердика са запазени на мястото си, но за да бъдат прокопани тунелите е било необходимо да се изместват огромни зони от подземната инфраструктура и комуникации на столицата.
Това е създало само по себе си уникално предизвикателство пред строителите, тъй като София е активен град. Изпиране на електрозахранването или топофицирането не са били част от възможностите. Строи се значително бавно, тъй като е необходимо да се изместват съществуващи подземни комуникации в района на станциите и тунелите. Какво имам предвид? Това са всички водопроводи, всички топопроводи, всички канализационни връзки, всички телекомуникационни и силови кабели. Всичко това са на различни експлоатиращи предприятия. Тези проекти, направени, би трябвало да се съгласуват с абсолютно всички организации, а самото изместване е един по-дълъг и по-труден процес. Ние преминахме под действащото метро на площад Света Неделя, действащи линии Исток-Запад, първата линия, минахме с машината под тях, минахме, казах, под подлеза на, на гарата, минахме под Лъвовия мост с машината, под самата Мария Витушка минахме, така че заедно с църквата Света Неделя. Всичко това са предизвикателства много сериозни, но казах, машината се оказа изключително удачна и за тези, за нашите условия. Тя специално беше подбрана за нашите условия като характеристики, защото немските конструктори, когато се конструирали, искаха пълната геология на трасето, за да може машината да е подходяща. На ректората имахме да изместваме един водопровод Фи-1000, магистрален. Измествахме подземен канал, строен по миньорски способ, Фи-600, който изместихме по тротуара на булеварда Руски, който беше по изкупен начин, с специална машина, която проби подземно и изтегли тръбите. Измествахме и голям магистрален топопровод на топофикация София, което отне не по-малко от 8 месеца, само за изместванията. Впоследствие строителството тръгна, но големите подпочвени води оказаха своето влияние. Голямата подземна река от Аксаков, която е известна, мина точно през метростанцията. Необходими бяха полимерни инжекции и други неща, за да се заздрави, да се заздравят шлицовите стени. Впоследствие се наложи изместване на канали под, в подлеза на, на Софийския университет, който впоследствие се направи на много хубава реконструкция архитектурна и всички граждани го виждат. В континентална Европа най-старата подземна линия е построена от френски инженери през 1875 година в Истанбул, но тя е била с ограничена дължина и вагоните са били задвижвани от животинска тяга. Поради този факт най-често се приема, че първото метро в Европа е построено в Будапеща през 1896 година. Първоначално вагоните в метрото нямали прозорци. Конструкторите мислили, че никой няма да иска да гледа в тъмния тунел. Друга неразделна част от системата на метрото са хората, които носят отговорността за пасажирите, а именно самите машинисти, които управляват влаковете. Ако искате да управлявате влак Софийското метро, обаче ще трябва доста да се потрудите. Процедурата още по назначаване е доста сложна. Имаме изискване първо те да имат съответната правоспособност, завършили в Транспортния университет Тодор Каблешков. Там има специално машинист на метровлак. Ние последните няколко години сме по наша инициатива в този университет и в Минно-геологския университет създадоха специалности, свързани с строителство на метрото. Подобни специалности по енергетиката има и в Техническия университет, за да може да се подготвят кадри. В транспортното училище и в Техническия университет, освен за машинисти, има специалности, свързани с подвижния състав, има специалности, свързани с енергетиката и с автоматиката. Тоест, това са все железопътни специалности, които и железен път, разбира се, които оттам ползваме кадри. Но за да дойде един машинист при нас, първо условие той да има документ. Дипломата обаче няма да ви бъде достатъчна, ако искате да управлявате мутри с столичното метро. Ще трябва да преминете специален 6-месечен курс, за да можете да бъдете пълноценен кадър на метрополитена. Второто условие, той преминава при нас обучение, независимо, че има, може да е работил, идват от железници такива машинисти, но те са работили на друг тип влакове, при друга интензивност на движение. Минава 6-месечен курс при нас, теоретичен, практичен, изпитват ги и след като ги изпитват им издаваме вътрешни удостоверения за допуск за работа, специални удостоверения за правоспособност, допълнително към техния документ и едва тогава имат право да возят пътници. Един доста сложен процес.
по диаметър, кога трябва да започне и кога трябва да завърши и откъде ще има проблем? Значи първо въпрос на финансиране, кога ще започне. Всички участници така, когато има финансиране, започват, но ние в момента подготвяме проекта за третия метър. Диаметър. Миналата година от август до октомври се правиха обществени обсъждания за трасето, избра се трасе от експертен съвет на Столична община и по това трасе в момента фирмата консултантската, която се избра, тъй като финансирането, както на разширението, които се извършват сега в момента, така и на подготовката на третия диаметър и диаметър, се извършва от оперативна програма Транспорт с местно съфинансиране. Така че фирмата изпълнител, която трябва да подготви проекта, вече работи по същество по този проект, след като се одобри трасето. Когато се построи изцяло цялата мрежа, вече ще имаме не просто да си до метро, ами да бъдеш до примерно третата или четвъртата спирка от централната метростанция и ще стане както в повечето европейски столици. Само като кажеш на коя метростанция се намира имота, от това се определя в общи линии и цената на имота. Като цяло, сега в момента имаме релокация към места, в които просто има метро. В бъдеще, когато мрежата е изцяло построена, ще имаме релокация към определени места, които са част от метрото. Метротунелите ще имат много отклонения, така че ще покриват огромна част от града. Има предвидено в източната посока отклонение в посока Слатина, през Подуяне. Значи едното е Владимир Вазов, другото отклонение е Слатина, което по този начин ще хване двата големи жилищни комплекса Левски, Хаджи Димитър, Сеното, с другото направление е Слатина. По трасето на новите метротунели има много свободни имоти, към които инвеститорите проявяват сериозен интерес. Така се очаква появата на много нови бизнес центрове и административни сгради, които ако не беше метрото, никога нямаше да бъдат построени. Тази отсечка между Цариградско шосе, Аерогара София, която ще се строи тук, има доста свободни места, които могат да се развият. Частта, която е към бизнес парка, също ще има сериозно развитие. Така че има доста възможности за развитие, за бъдещи така, сделки с имоти и покупка на места, които са по-добри в метро отношение, можем така да кажем. Това предстоят, може би до края на година, такъв е графика, да бъдат представени основните части на идейния проект. Паралелно с това ще се прави регулация по трасето. Паралелно с това ще започнат материалите за ОВОС, за да може и следващата година до края той да бъде подготвен и когато започне следващия програмен период, да има готовност за строителство и в зависимост от това каква сума средства ще бъдат осигурени и ще бъдат защитени, защото и едното и другото вървят, съответно ще се работи на етапи по-малки или по-големи участъци от третия диаметър. Дай Боже да има за цялата линия и да се работи паралелно на всички участци, което, разбира се, е едно добро пожелание, но не знам дали ще може да се осигури такова финансиране. Можем да кажем, че метрото, трасето му там, откъдето минава метрото, съживява имотния пазар. Абсолютно съживява имотния пазар, променя нагласите. Доскоро имотите в западната и северната част, за северозападната част, може да се каже, обединено на столицата, не бяха в фокуса на купувачите, докато в последните две години всички, които така искат да си купят евтин имот, могат да си, до сега са живяли, да кажем, под наем и сега искат да си купят имот, оглеждат тези части, просто защото през тях минава метрото и до няколко месеца те ще бъдат на 6 до 8 минути от централната част на София. Линиите на метрото и техните отделни участъци могат да бъдат подземни, тунели, наземни и надземни, мостове и естакади. Общата дължина на линиите варира в различните градове, като може да достигне от 2-3 км до 1300 км, какъвто е случаят с Нью-Йорк. Уникално строителство. Нашето метро е най-евтиното метро в Европа. Независимо, че са вложени доста пари, но ми говорим вече за 31 км метро с пускането на новите участъци. Аз говоря всичките средства. Така че тези средства, може би актуализирани към днешна дата, биха били други, но говоря за във времето как са влагани. Тези средства изглеждат големи на фона на общата ситуация на страната. Но на фона на сравнение с другите метрополитени,
те са изключително ниски като средства, защото 1 км метро в момента, който се строи в Прага, е 120 милиона евро. В Будапеща е 150, в Париж 150. Ето, в Атина, която приключи преди няколко години участъка, също беше в този диапазон. Докато при нас е между 30 и 40 милиона евро километър. Така че хубаво е, че тая цена е все още не така голяма, независимо, че има натиск за увеличението ѝ. И по този начин успяваме с по-малко средства да извървим повече участъци. И София, с пускането на метрото, първия, следващия участък и така нататък, вече е друг град. Тя има друг статут, тя има и друг облик покрай метрото. Виждате как се застроява, по какъв начин става по-модерно, става по-хубаво, чисто. Изобщо метрото променя статута на града. Метрото подобрява живота на хората, защото всеки ден, ние пътувайки с метрото, икономисваме, София икономисва над 65-70 хиляди човек от часа. Спускането на втория диаметър, тази цифра ще достигне 130 хиляди човек от часа икономия дневно от всички нас, които го ползваме. Освен да намалява чувствително времето за придвижване от едно място до друго, метрото увеличава адреналина на един нов тип екстремни спортисти. Така нареченият трейнсърфинг набира популярност последните години. Супер опасният и забранен спорт включва прикачване на мотрисите, когато излизат изпод земята на открито. Смелчаците скачат върху влака и буквално сърфират върху него, след това спокойно слизат на следващата спирка и така до следващия скок. Въпреки привидно интересното занимание, ние призоваваме да не практикувате този спорт. За да бъде реализиран проект за метро в друг български град, може да се говори тогава, когато градът достигне милион жители. Градът трябва да бъде и компактен, тъй като по американските стандарти цифрата стига до 3 милиона жители. Повече от 200 000 души се възползват всеки ден от Софийското метро. Един мащабен проект с огромна добавена стойност. Това беше историята на монументалния проект за Софийското метро. Гледайте ни отново и следващата седмица.